И здравейте хора, аз съм Бурмата Вики. Явно няма да има стримове, защото съм си забравил паролата в YouTube. И хора, за това ще ви се реванширам и защото няма да стрим, ми казвайте предизвикателства, да не са много екстремни или гадни. И средни, примерно, да си чупа яйце в главата, примерно. Да. Това беше клипчето. Но ми се нагадно, защото поради две причини не намерих приложение и съм си забрал паролата в YouTube. Надявам се клипчето да ви харесало, защото на мене не. И чао хора!